главата, бе. Ей! Приемай ме, бе. Надявам се всички да имат номерца, иначе ще ви убият. Нямаме го номерчето. Защо ще ме стреляте? Аз съм от този, Тази как се игра казва? не трябва да се Squid мърдате. Game. Е, Започваме. така. Ако майко ти пия съм ми да. Червен цвят. Андрей Кървиев ще бъде Защо ме застрелян. гръмвате? Нещо не мога да го направя. Бе, направо ще го издръпам. Мама прави по-вкусни. Андрей Кървиев Не? ще бъде убит. Защо? 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 풍경을 치면서 노래를 부르며 랄랄랄라 즐겁게 춤추자. Ще ви застреляме, ако не спрете. Защото така. Ехо, някой ще ме вземе ли? Пс, какъв е този бавно развиващ? Аз не искам да умирам. Как съм сам? Можете да дойде при вас. Сам да съм те видял още един път, тук ще прибия. Не ме стреляйте!